Добро утро, това е единствената здравна телевизия, Код Хелт. Това е сутрешното предаване, Healthy Morning. Останете с нас и днес, защото ще бъде изключително интересно, изключително цветно. Ще рисуваме в студиото, ще видите колко е пълно и богато на нашата маса. Ще ви представя метода нейрографика, по какъв начин да управляваме живота си единствено чрез рисуване. На този въпрос ще потърся отговор с инструктора Невена Петрова. Тя е инструктор по нейрографика и естетически коуч. Здравейте, госпожо Петрова, и добре дошли в нашето студио. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, много се радвам, че съм тук. Ще имаме цялото предаване, достатъчно време, за да порисуваме днес, защото това е предизвикателство отправено и към мен. И за да ни разкажете за метода нейрографика, но да започнем първо с това. Какво представлява този метод? Защото разбрах, че е доста нов, само на няколко години. Да, методът съвсем скоро чества своята 7-ма годишна, 29 април, така че той наистина е нов. Това е един метод, който съчетава в себе си изключително много наука, бих казала. Той е научен метод, това е психология, това е коучинг, това са много различни философии и различни практики. Чрез нейрографиката ние всъщност успяваме да трансформираме нашия живот в насока, която желаем. Тоест, ние сами моделираме нашия живот. Колкото и странно да звучи, но това е възможно. С какво е уникален методът? Всъщност, вие казвате, че има част психология, но защо рисуване? Защото той е всъщност творчески арт-инструмент. Чрез върха на маркера, както обичаме да се изразяваме, ние всъщност можем да моделираме нашия живот такъв, какъвто искаме. Рисуваме това, което искаме, за да ни се случи. Даваме сигнали към нашия мозък точно какво искаме да се случи. И докато рисуваме нейрографика, ние всъщност създаваме нови невронни връзки. Това му е уникалното на метода. И, нали, съгласете се, че когато създавате нови невронни връзки, всъщност вие създавате собствени нови възможности. Търсим си нови пътища за преодоляване на някакъв проблем или за излизане от дадена ситуация. Точно така. Нещата, които ние имаме като ресурси, т.е. това, което имаме като знания, умения, нашите лични качества, ние всъщност намираме решения според тях, без да търсим чужда намеса. Показваме на зрителите ни в момента част от рисунки, които вие ни донесохте и тук. Това са рисунки на ваши клиенти, нали така? Или ваши собствени? Мои рисунки са. Значи и вие прилагате метода и върху себе си? О, разбира се. Колко често? Много често. Рисувам почти всяка седмица, понякога всеки ден. А защо? Защо го правите? Защо го правя ли? Първото, вече имам изключителна необходимост да го правя. Второто, което е, аз по този начин постигам своите желания. По този начин аз се справям с стреса, който е в нашето ежедневие. По този начин аз, как да кажа, поставям своите целеполагането си. Имам си цели и следвам и ги следвам, като рисуваме кейсове. Само че в случаят не се рисува една рисунка, а за да постигнеш нещо по-голямо, всъщност ти трябва да направиш доста повече рисунки. Това е като, както в коучинга, защото това нейрографиката е един коучинг инструмент. В коучинга ние имаме една дългосрочна цел и трябва да стигнем до нея постепенно, стъпка по стъпка, да изедеме слона, нали, на хапки, както се казва. Така че рисувайки по-отделно за всяко препятствие, за всяка спънка, за всяка малка подцел, ние стигаме до голямата цел. И затова са необходими рисунки. Дори самият Павел Пискарев, всъщност още не сме говорили за него, ще кажа, той рисува за своите проекти по много рисунки, по 30-40 на брой понякога, за да се случат нещата. Разкажете ни за него. Да, всъщност Павел Пискарев е създателят на методът нейрографика. Той е руски учен, той е психолог, професор, доктор на философските науки, архитект, художник и въобще е личност, която е всестранно развита и непрекъснато
търсеща, все много, абсолютно уникална личност, бих казала, наистина много интересен като човек. Така че това е, да, това е той. А той как стига до този метод? Знаете ли неговата история? Методът, той е психолог над 25 години, е разработвал, работил с различни практики, различни техники, въобще непрекъснато, нали, както казах, се обучава и всичко това, което е натрупал като знания и опит в своя живот, той го е съчетал в нейрографиката. Но как е се е случило, то е малко така мистично, бих казала дори, летейки в самолет към Израел, Москва и Израел, мисля, че беше, той чува думата нейрографика. Това наистина е в историята, нали, на нейрографиката и ние като преподаватели го преподаваме това как се е случило. Той е чул думата нейрографика и около него не е имало хора, които не са спяли всъщност, всички са спяли. И така той слиза на земята и започва да търси има ли такава дума. Няма никъде такава дума. И започва да я тълкува. Нейро означават нашите неврони. Всъщност е неврографика, да, на български. Невро на български, да, на руски е нейро. И графика, защото ние всъщност използваме графичен начин на изразяване на нашите мисли. Аз ви предлагам да започнем с рисуването, за да ни остане достатъчно време, а пък дано да имаме възможност да направим достатъчно върху белия лист, за да можем да разкажем и за алгоритмите, които е хубаво да ни споделите, и за цветовете, може би и за геометричните форми, които се чертаят или рисуват в един такъв сеанс, да го нарека, да, по нейрографика. Само ни кажете обаче, вие споменахте, че от един път, от едно посещение няма как да се разрешат някакви проблеми, да, или да се намерят отговори. Колко пъти средно идват клиентите ви при вас, така че да разрешат някакви свои дългосрочни проблеми? Ами, зависи. Сега ние, инструкторите, преподаваме и самите алгоритми, които са 9 на брой, но всеки един човек може да, така да се каже, да се обучи в базовият алгоритъм, който е първият. Той включва в себе си 4 алгоритъма, които са абсолютно достатъчни, за да може човек да се така справя в ежедневието си с всички свои проблеми. Това са алгоритмите за сваляне на ограниченията, 3 броя, и алгоритъм за разкриване на намеренията. Тези 4 техники Наистина стигат за някой, който не желая повече да се вглъбява, но обикновено не се случва така. Изкараш ли първият алгоритъм, ти просто искаш да знаеш повече и все повече за останалите, какво се случва всъщност, защо се случва, а какви още неща можеш да постигнеш чрез нейрографиката. Рисуваме за здраве, може да рисуваме чрез тези 4 алгоритъма, нали, първите. Рисуваме за взаимоотношения, за сваляне на ограниченията са перфектен начин да се справиш с стреса, с това, че си мислиш, че не можеш да постигнеш нещо, всъщност всеки може всичко. Лични или професионални са повечето въпроси, с които клиентите ви се обръщат към вас? 50 на 50, бих казала. Много често хората не разделят професионалния живот от личния, нали, когато и двата живота върват добре, животът ти е един по-хармоничен всъщност. Нека да започнем с рисунките. Добре, сега първо ще... Да, ще покажа на зрителите, че моят лист е чисто бял, няма нищо нарисувано, така че да започваме. Сега трябва да ви обясня какво е нейролинията. Всъщност, добре, нейролинията е линия, която Павел Пискарев е открил и е патентована. Това е първата линия, единствена сигурно, която е патентована. Добре. Казва се линията на Пискарев. Започваме да рисуваме с маркер. Значи, за да рисуваме, са ни необходими някакви много скъпи материали. Всеки може да рисува. Ето, вижте, аз съм донесла моливи, маркери и текстови маркери, фломастри. Това са нашите оръдия на труда. Добре, ако след като някой изгледа предаването, вие казахте, че в предварителния ни разговор, че едно посещение продължава до 2 часа. Да, когато е коучинг сесия с нейрографика, всъщност 2 часа няма как.
Това е. Да, но сега за около 30 минути ще се постарам. Сега ние за около 30 минути ще направим, така да се каже, една бърза рисунка с нейрографика, за да покажем на зрителите, че всъщност изобщо не е трудно и вие да се запознаете с метода, като много се радвам. Аз също много се радвам и съм изключително любопитна да започнем с линията, за която линията, поговорите. Определението за линията е, че нейролинията е линия, която не се повтаря в нито един момент от своят път и води там, където не очакваме. Може да, звучи странно, но е така. Какво не е нейролиния, първо ще обясна. Не е нейролиния, ето такива синусоиди. Това не е? Не, това не е. Добре. Не е нейролиния и правата също. Нали, това може, синусоидата е една програма, можем да кажем, буквално. Нашата програма, какво правиме сутрин, ставаме, лягаме, ходиме на работа, нали, това е нашето ежедневие. И всъщност мозъка ни го приема като нещо, което ни е познато и нищо интересно не се случва. Но когато, за да рисуваме нейрографика, ние трябва да имаме тема. Тоест, никога не рисуваме нейрографика без тема. Трябва да измислим тема, по която в момента трябва да мислим за нея, докато рисуваме, или просто да я зададем в началото на посещението. Да, трябва да мислиме и да кажем на мозъка ни какво ни вълнува, какво е актуално днес за нас, какво за нас накрая, когато рисуваме, какъв отговор искаме да имаме. Освен това ми казахте преди малко, че темата винаги трябва да е с положителен заряд. Абсолютно. Не бива да има думата не. Добре, каква тема да се определим тогава? Ами каква тема? Нещо за целта на нашия разговор е хубаво да бъде тема, която можем бързо да измерим резултатът. Нещо, което може днес да се случи, утре, в други ден, до края на седмицата. Така че една лесна тема за измерване и за проба на нейрографиката може да бъде, примерно, изненадваща новина или новини. Хайде, приятна новина. Да видим дали до края на седмицата ще има приятна новина. Чудесно. И хубаво е наистина клиента да каже как на него му звучи добре, защото аз използвах друга дума, ето вие казахте по друг начин. Защото вие през вашето тяло, през вашите мисли и чувства го, нали, прецизирате. Добре, казваме положителна новина. Положителна новина. За да е с положителен заряд. Добре, но първо само да покажа линията, за да можете да видите. Линията е тази, която не се повтаря в нито един момент, участък и води там, където не очакваме да отиде. Тя наподобява реките по географската карта. Виждате ли? Виждам я, да. Аз предполагам я рисувам както... както ми идва. Малко. Задължително ли е да е копирана вашата? Вие не може да го направите. Да, няма как да го направя, да. Поне да се опитам. Малко, така малко повече да има... Малко повече диагонал. Да има повече участъци, в които така малко прилича на синусоида. Добре, а втори път мога ли да я направя? Разбира се, може да ги пресечете. А, добре. Две реки. С други думи. Това. О, малко още след това. Не наистина. Съм сигурна дали. Пускайте малко. А, така вече е доста по-добре. Това вече нейролиния ли може да се нарече? Да, вече да. Разбира се, когато рисуваме, ние ставаме все по-добри с първото рисуване. Не винаги се получава. Това е началото на посещението на вашите клиенти. Да. Винаги, когато дойдат при вас, първото нещо, което ги карате да направят, е такава нейролиния. Когато не са рисували, но много хора са рисували, това не е необходимо. Значи има различни степени все пак. Да, да, но това има една малко по-дълга може да стане сесията, когато човек не е рисувал. Но да, така трябва да се нали, направи това уточнение. И наистина нейролинията, просто още малко потренирайте на няколко секунди, защото е важно. И наблюдавайте. Наблюдавайте точно къде отива ръката ви и се опитвате да променяте. Имате ли някакво усещания? М-
Единственото ми усещане е, че се опитвам да повторя предишните линии, задължително да вървя в техен синхрон. Това още сте в програмата. Добре. Така да се каже. Добре. Да. Добре. Там, където се пресичат линиите, се прави... Сега ще взема по-дебелия маркер, за да се вижда. Взимам ли го и аз? Да. Добре. Да го вземем. Добре. Да направим още няколко. Още няколко още линии с по-дебелия маркер. Дай да пресечеме. Добре. Чудесно. По-смело започнах вече да рисувам. Кажете ни, докато рисуваме, тъй като споменахте, че при вас идват хора, които могат да рисуват. Всеки ли се осмелява? Аз, например, започнах по-плахо. Всеки ли се осмелява да рисува? Вие казвате, че всеки може да рисува. Ами не, не всеки. А плюс това не всеки изпитва желанието да рисува. Нали? Той, естествено, ако няма желание, няма да дойде при мен, но има хора, които не искат да рисуват. Не искат да си решават проблемите по този, бих казала, много лек, естетичен и екологичен начин. Екологичен защо? Защото никой никога няма да си помисли нещо лошо за себе си. Тоест неговите мисли винаги ще са положително заредени. Да. Нямат доверие на метода или имат някакви други бариери, за имат да бариери, не се доверят? Особено при мъжете е много трудно. Мъже рядко рисуват, но който е рисувал е вау. При всеки ли има ефект? При всеки има ефект, абсолютно. Може да не от първия път, защото има много специфики, за които няма как да говорим в момента. Има хора, които имат наистина много ограничаващи вярвания и собствени стопери, ако щете. И всичко това, докато се преодолее, докато се прорисува, нали, образно казано, могат да минат месеци. Добре. Как да продължим сега? Сега ще продължим. Вече имаме тема. Как беше? Положителна новина. Положителна новина. Добре. Взимаме дебелия маркер на ново лище. Започваме на ново лище. Да. Така ли? Аз мислях, че всичко се рисува върху един лист. Ами да, но ние тренирахме малко. Така. Добре. Така да се каже, нашата положителна тема, която има... Заредили сме положително и наистина трябва да... Не просто да го кажем. Трябва да го осъзнато, да го преживееме през тялото и емоциите си. И тогава има едно така наречено изхвърляне на темата върху листа. Тоест, правите, мислите си за темата и я надрасквате. Това ли трябва да направя да. Сега? Добре. Аз винаги съм подготвена за изненадващи, особено хубави новини. Дальше ми е трудно. Цялото желание... Чудесно. Надрасках я. Чудесно. И сега започваме така нареченото окръгляване. Всички остри ъгли, които нашето съзнание възприема за нещо опасно, и не хармонично, трябва да го окръглиме. Сега запомнете какво ви е впечатлението от рисунката и добре. Ще говорим какво ще бъде то след примерно известно време. Добре. Ето така правим, виждате ли ме? Повтаряме всички няколко ъгли. Пъти ъглите и те всъщност се заоблят. Се заоблят и се запълват тук. Добре. Пространствата, които А вие преди да се занимавате с това, рисувахте ли за удоволствие? Не. Започнахте благодарение на нейрографиката. Ами всъщност като дете рисувах доста добре. Така моя баща е художник дърворазбар и може би имам някакъв значи все пак имате талант. Афинитет. Ми, талант не бих казала, но така имам някакъв афинитет към може би изкуството. От малка съм така закърмена. Любопитно ми е дали вие стигнахте през някакво предизвикателство, през някаква трудност до този метод. Ами да, всъщност може да се каже, защото аз по принцип професията ми е съвсем различна и така съм в един стадий, така да се каже, на моя кариерна промяна. И търсейки себе си, така да се каже, преминах през много... обучения, през много етапи. Докато нали, нейрографиката, всъщност, когато човек търси нещо, то винаги се явява пред пътя му. Тя ме намери. Как ви намери? Ами как ме намери? Всъщност аз
съм и Life Executive Coach към Nova Manhattan и всъщност, когато учех коучинг, една приятелка беше се запознала с метода и всъщност от нея го разбрах. Всъщност тя ме запали. Благодарение на нея. И сега си го прилагате постоянно. Всичко, което научавате за метода, можем да кажем, предполагам, че предизвиквате първо себе си, че го изпробвате първо върху себе си. Винаги пред първо себе си. Да. Когато рисуваме нейрографика, е много важно да наблюдаваме собствените си мисли, чувства, телесни усещания и какво означава това за нас. Така че сега, докато рисувате, ако е възможно, обръщайте внимание на тези неща. Възможно е. Аз се опитвам да обръщам максимално внимание на нещата. Сега обаче ще трябва да направим едно кратко прекъсване, тъкмо докато закръгля всичките си форми. Чудесно. Ще се видим с нашите зрители само след секунди, когато ще продължим разговора за нейрографиката. Имам още много въпроси и за вашия личен опит, и за клиентите ви, доколкото е възможно да ни споделите, пък ще видим и какъв резултат от моята рисунка, така че останете с Healthy Morning, връщаме се след секунди. Healthy Morning продължава, продължаваме да рисуваме в студиото и разговор за нейрографика с Невена Петрова. Госпожо Петрова, свършихме до там, трябваше да нарисуваме заоблени форми на нашите... на нашата рисунка, в случая, при мен ще ми кажете как се е получило това. Укръглихме всички ъгли. Така, укръглихме ли ъглите достатъчно? Има какво да се желая, да, разбира се. Предполагам, че е така. Но като едно първо рисуване, доста добре сте се справили. Аз не съм особено смела при първото си рисуване, обаче се предполага, че това е нормално. Абсолютно, да. Кажете ми, хрумна ми, всеки си драска или си рисува нещо, когато е разсеян или когато върши нещо друго, например, докато говори по телефона, докато гледа телевизия, това означава ли нещо винаги? Непременно ли рисунките или дръскотините ни означават нещо? Значи нейрографиката е рисуване с цел и тема. А вие, докато си говорите по телефона, ако имате тема, тогава да. Тоест, да, аз ви питам, защото съм чувала такива предположения. Да, разбира се, аз също дори драсканици да могат да означават нещо. Аз, когато говоря по телефона служебно, си рисувам само ъгли, което в нейрографиката си конфликти. Са конфликти. Конфликти, да. Когато рисуваме ъгли, триъгълници, това са нашите конфликти, нашите стремежи, ако щете. Може би хубаво беше да кажем за нашите зрители, че всъщност нейрографиката има азбука и тя е наистина много проста. От 4 елемента. Кръг, триъгълник и квадрат и нейролинията. Всъщност, чрез тези елементи ние можем да изразим абсолютно всичко. Кръгът е хармония, красота, любов, всичко, което е прекрасно, образно казано. Нашият режисьор преди малко каза, че обикновено си рисува кръгчета, така че той е в хармония с себе си, с света. Най-вероятно, да, докато говори по телефона е доста в хармонично състояние. Аз обикновено рисувам квадратчета. Това какво би значило? Това е нейрографиката, когато рисуваме квадрати. Ние сме вложили мисъл за нещо стабилно, за стабилност. Значи съм стабилна, докато си говоря по телефон. Добре, това е азбуката, всъщност това са основите на нейрографиката, нещо много важно, което трябва да се каже. Триъгълник, кръг, квадрат и нейролинията, която показахме в началото на нашите зрители. От тук, след като сме окръглили формите, как продължаваме нататък с рисунката? След това ние трябва да я, така се каже, интегрираме в листа с нейролинията, която ви показах преди малко. Добре. Можем да пресичаме, разтегляме, така да се каже. Всъщност разтваряме темата, която е на листа. От колко места трябва да я интегрираме или няма значение? Докато я разтвориме, докато не се вижда всъщност къде е било надраскването. Каква е ролята на това разтваряне? Ролята на това разтваряне е всъщност проблемът вече да може да наистина да се разтвори буквално. Той да не ви прави това впечатление, което е правил до момента. И всъщност ние да стигнем до решенията, които търсиме. Продължавайки да мислим за темата, която сме си задали предварително. Да, разбира се. Нещо изключително важно. Сега, има и други тънкости, които се правят по време на рисуването, но няма как да ги споменем тук. Ние
така общ поглед правим. И сега там, където сте... Дали я разтворих достатъчно, как мислите? Да. Добре. Може би. Сега трябва също да укръглите новите ъгли, които се получиха. Да. Добре. Важно е всичко да е окръглено на нашата рисунка. Много важно нещо е окръгляването, особено на етапът, който в момента обяснявах за базовото ниво, за първоначалните стъпки. Всеки трябва да се научи да окръглява много добре, до съвършенство, както се казва, защото това има значение и за сигналите, които стигат до нашия мозък. А защо това е така? Защото нашият мозък, когато му е окръглено, му е хармонично, всъщност безопасно. Така като ви слушам, струва ми се, че нейрографиката в голяма степен е на подсъзнателно ниво, вглъбяване в темата и по този начин стигане до едно или друго решение, алтернативни, които преди това за нас са били чужди, на конкретен проблем, стигане до някакъв друг път към решаването на този проблем. След като всичко е толкова подсъзнателно, може ли всеки до такава степен, дори когато стои при вас 2 часа, например, да се вглъби в проблема или има и случаи, при които не се получава? Зависи колко позволи клиента да се вглъби, така да се каже. Това от него зависи. Но методът позволява, така е устроен методът, алгоритъма, че ти всъщност получаваш пълно, можеш да влезеш на най-дълбокото ниво на подсъзнанието си. И нашето съзнание е суисто, и когато рисуваме нейрографика, ние влизаме стъпка по стъпка надолу към подсъзнанието. Но понякога, нали, имайки ограниченията и бариерите, с първата рисунка, втората стигаме до първа стъпка. След това дълбаваме, така да се каже, на по-дълбоките нива. Отработваме ги. Проправяме си път към нашите... дълбините, глъбините на нашето подсъзнание да черпим от източник, висшият аз, така да се каже. Искате да кажете, че човек понякога трудно сваля бариерите, не само пред вас, а и пред самия себе си, за да стигне до подсъзнанието си. Да, абсолютно е така. Много често, дори и аз, все още рисувайки за някои теми, аз също имам ограничаващи вярвания. Не, това не мога да го направя. И започвам да рисувам. Защо да не мога да го направя? А всъщност е изключително лесно. Било просто, нали, в моята глава е трудно. Можете ли да ни дадете конкретни резултати от своя опит? От своите рисунки? В началото, например, какво ви притесняваше вас? Какъв конкретен казус разрешихте чрез рисуване? За първия си казус не мога точно да се сетя, но ето сега ми дойде, веднага се сетих, че когато изучавах метода, започнах и, нали, да практикувам самият метод. Започнах да си, направих си Facebook група, направих си страница, но това беше изключително ново за мен и изключително адски съпротиви имах. Съпротиви срещу метода? Срещу това аз да го направя. Да се заявя. Много искам, но имам съпротиви. И едно такова състояние, в което хем искаш, хем, нали, нищо не правиш. Което е изключително, даже болезнено, бих казала, и започнах да рисувам. И идва ми още нещо, много интересен факт, че всъщност аз, рисувайки, за да преодолея своите съпротиви, аз работех на две теми се получи, че работех. Защото рисувайки да мога да си имам Facebook група, да правя занятията, обученията, всъщност и тогава имах невероятни съпротиви, да изляза онлайн, на живо. Това беше направо за мене наистина изключително трудно. И когато рисувах, за да преодолея тези си съпротиви, не една рисунка съм нарисувала, да не кажа над 20, поне точно на тази тема. Над 20 само за една тема? Да, само за една тема, защото имах изключително силни съпротиви. Но те се появяваха и някакви подтемички малки, нали? Ама той това трябва да се отработи, нали? Всъщност се появяват и други съпротиви, които имате. Тогава имах, така да се каже, проблем с взаимоотношенията с един човек. И аз, докато рисувам за моето си развитие, непрекъснато ми се явяваше този човек и нашите лоши взаимоотношения. И се чудех какво се случва.
но аз го наблюдавам. На юрографиката трябва да наблюдаваме. Точно това, че това ми е направило впечатление. Аз съм го отработила. Тоест, в крайна сметка, рисувайки за моето развитие, аз отработих това, че изобщо наистина няма значение за мен отношенията вече с този човек не ми пречи, докато имах изключителни съпротиви. Беше ми много болно, че така се е получило. Но в крайна сметка се чувствам сега чудесно и нямам никакъв проблем с това. Така че аз отработих две теми, което за мен също беше изненада. Вие със себе си открихте ли нещо изненадващо, докато рисувате, както например в този случай? Нещо, което не подозирахте за себе си? Ами, аз от години наред, тръгвайки така по този път на личностното развитие, винаги ме е водило това докъде мога да стигна. Единствено, това е много изключително важно за мен, докъде мога да стигна, какво мога да постигна. И всъщност, колкото и нескромно да звучи, аз смятам, че мога много неща да постигна. Това е увереността и убедеността ми вече, това е наистина, наистина много за мен е. Това, което ме попитахте, е, че аз вече вярвам и нямам никакви притеснения, че мога да постигна много неща. Често ли при вас идват хора, които имат точно такъв проблем? Проблем с самочувствието, проблем с увереността, че могат да постигнат нещо и чрез нейрографиката се борят с тези свои вярвания? Да, разбира се, клиентите, които те имат точно такива нужди да се докажат на себе си, те са стигнали до някъде, искат да продължат напред. Искат нещо повече. И рисуваме за това. Да, да продължим с моята рисунка. Да, вашата рисунка. Да ми кажете, на прав път ли съм? На прав път сте. Много ми хареса да рисувам. До сега. Сега можете да минете и вече към оцветяването. О, чудесно. Като тук... А колко важно е оцветяването в този метод? Това исках да ви попитам преди малко, защото много тук важно. Има всякакви цветове. Много е важно оцветяването. Всъщност ние затвърждаваме тук вече това невроните, които образувате в момента, вие вече ги затвърждавате положителните неврони, вие затвърждавате с цветовете, които избирате. На подсъзнателно ниво няма значение в момента какви цветове ще изберем. Няма значение. Няма значение на този етап. Аз ще си избера това. Кое трябва да отцветявам? Сега, отцветявате където ви харесва. И аз ще отцветявам. Добре. Като правило, единствено е поне две съседни клетки, нали, виждате, те са като клетки, mm-hmm. да бъдат в един цвят. Като Добре. Бялото също е цвят. Добре. Ако зависи от мен, ще си отцветя всичко в различни цветове. И можете ето така, просто си отпуснете ръката. А защо имам моливи и маркери? Каква е разликата? Няма разлика. Цел да в момента да отцветиме по-бързо, просто ползваме текстовите маркери. С моливите може да се получат наистина много красиви рисунки, светлосенки. Просто е друг, зависи да. Човека какви са му предпочитанията. Докато рисуват вашите клиенти, говорите ли така, както ние говорим в момента? Или човек трябва да е напълно съсредоточен върху рисунката си и след това по някакъв начин тя се тълкува? Значи рисунката не се тълкува. Не се тълкува Не от вас. Се тълкува, да. Добре. Защото докато рисувате, вие преживявате вашата тема. И аз няма как да знам какво точно сте преживели. Mm-hmm. Докато рисуваме, имаме различни телесни усещания. Ние ги регистрираме, както ви казах, имаме 4 точки на внимание, които ги наблюдаваме, какво се случва и какво означава това за нас. Примерно ви се схвана ръката, докато рисувате, в тресеви. Това е на вече психосоматиката тук. Тялото реагира на темата. Това случва ли се често? Да, случва се. Физически тялото да реагира на нашите мисли. Точно така. Не всеки е толкова сенситивен, но има хора, които са изключително сенситивни и да не кажем, че някои дори плачат. Мислейки си за определена тема. Да, зависи колко са се вглъбили, колко е болезнена за тях. Може да плачат от радост, може да плачат от мъка. Вие казвате, че не тълкувате рисунките. В такъв случай как човек стига до отговорите на своите въпроси? Как открива, че нейрографиката му е помогнала? Създавайки новите невронни връзки, които казват, че се образуват докато спиме. Тоест ние сега ги зареждаме, но те ще
ще се образуват и така ще се закрепят след известно време. И всъщност ние се зареждаме с различна енергия. Как да ви кажа, много е интересно, но понякога започваме да се срещаме хора, които са много подходящи за нашата тема. Тоест енергийно ние излъчваме, вече по друг начин сме заредени енергийно. И много важно е да се каже, че защо е и научен подход нейрографиката, защото много важна роля имат огледалните неврони. Както знаете, последните години много се говори за тях. Те са едно ново откритие за нас като хора, какво се случва в мозъка ни. И всъщност огледалните неврони виждат, т.е. ние се чувстваме така, както виждат, каквото виждат нашите огледални неврони. Те са отговорни и за нашите емоции също. Не само имат изключително много роли огледалните неврони, но те са отговорни и за нашите емоции, които изпитваме. Друго, което исках да кажа, е, че за естетическия коучинг вие ме попитахте. За естетическия коучинг исках да ви попитам, защото така ви представих и в началото. Вие сте естетичен коуч. Какво означава това? Свързано ли е с нейрографиката? Да, абсолютно, да. Естетически коуч има понятие само в Института психология на творчеството Павел Пискарев. То отново е патентована тази, така да се каже, дума, тази професия, бих казала, бих я нарекла. Естетически коучинг, това е коучинг, който с принципите и подходите в нейрографиката и с помощта на коучинг инструменти, коучинг модели, които са създадени, ние всъщност отработваме проблемите и задачите на нашия клиент през неговия естетически интелект. Всеки от нас има естетически интелект и всъщност огледалните неврони също работят в... А този естетически интелект, предполагам, че може да бъде отразен на листа по някакъв начин, поне. Докато рисуваме. Точно така. Много е важно на вас да ви харесва рисунката, не на мен, а на вас. Тук е момента да ви попитам, има ли проблем и означава ли нещо, ако излизаме от очертанията, докато рисуваме? Защото не ми се случва да... С текстовите маркери обикновено е трудно, да. Но стараеме се да не излизаме. Няма някакви забрани тук. В нейрографиката всичко е възможно, всичко е позволено. Винаги можеш да поправиш, така да се каже, рисунката да стане по-красива, да я окръглиш още. Тогава се променя впечатлението, което изпитваш от нея. Говорихме преди малко за вярванията, които ни ограничават. Най-често придобитите вярвания, тези, които се налагат в голяма степен и от обществото, в което живеем, или има и такива вродени, които са на подсъзнателно ниво, кои се изкореняват по-лесно? Според мен се изкореняват по-лесно тези, които са придобитите от обществото, както ги казахте, докато тези, които са вече от семейството, от средата, там работата е малко повече. Но, разбира се, нейрографиката е една съпътстваща техника. Човек, нали, не може да си представите, че лежейки си на леглото и рисувайки, просто ще ви се случат нещата. Но те се случат много по-лесно, защото всъщност, изграждайки тези нови неврони, вие си създавате нови възможности и ново поле за изява. Нова вероятност това да стане много по-лесно, което сте решили. Да си създадем, както казахме няколко пъти, нови пътища за достигане до определена цел. Тъй като имаме около 2-3 минути, не повече, можете ли да ни кажете какво да разберем от тези рисунки? Например, аз от своята. Така, когато рисуваме нейрографика, ние си променяме впечатлението. Аз ви попитах началото как ви изглеждаше, когато надраскахте. И сега как ви изглежда? Сега ми изглежда много красиво цветно и прилича ми на мен поне някакво насекомо. Това може ли да означава нещо? Моята рисунка ми прилича малко на насекомо. Това единствено питате себе си какво означава това за мен. Добре. В нейрографиката работиме с, така се каже, мифове, с митически същества, виждаме какво ли не. Така че да, това какво означава за мен.
И още нещо исках да кажа за естетическият интелект. Когато човек, когато рисуваме и виждаме красота, ние вече влизаме в едно състояние на хармония, на красота, и тогава човек не може да мисли нищо лошо. Тогава той разкрива своя потенциал. Тогава той увеличава, разширява съзнанието си и всъщност увеличаваме нашите възможности чрез естетиката и чрез красотата. Не случайно красотата ще спаси света. Да, така е. Има различни хора обаче. Можем ли достатъчно да контролираме мислите си? Как мислите ви? Каква е нуждата от контрол на мислите? Ако да кажем, чрез начина си на мислене понякога се саботираме или отново ще стигнем до ограничителните вярвания, това можем ли непременно да го контролираме? Можем да контролираме, както казах в началото, да заредиме положително промяната. Нали искаме промяна? Рисуваме нейрографика, защото не искаме тези мисли повече, искаме да ги махнеме. Тоест ние искаме да разкъсаме, да премахнеме отрицателно заредените неврони, които отговарят за тези наши мисли, и да създадем нови такива, които да са в пъти повече. И по този начин се случва промяната. Кажете ни на финала, използва ли се нейрографика при деца? Да, при деца също. Лично аз не работя с деца, но нейрографиката наистина много добре помага на децата да развият своята креативност, да подобрят взаимоотношенията с своите приятелчета. И много неща могат да се отработят. Има си специалисти, които работят наистина нейрографика за деца. Когато са на по-крехка възраст, предполагам, че е по-лесно при тях или не е точно да, така? Да, те обичат да рисуват. Всъщност всички можем да рисуваме, но сме го забравили. Всички сме рисували в училище. Да, всички сме го забравили. Така че децата са най-благодетелствени в това отношение, защото те не са го забравили още. Много ли са хората, които ви се доверяват? Ами има такива, доста са. Надявам се да стават все повече. С радост ще помогна на всеки, който се обърна към мен, и ще бъде наистина чудесно. Много ви благодаря за това гостуване. Беше ми изключително интересно и се надявам до нови срещи, защото предполагам, че не успяхме да кажем всичко, както за техниката, така и за самия метод, но се надявам, че казахме достатъчно. Съвсем кратък отговор. Може ли след нашето предаване сега зрителите да започнат да си рисуват, да започнат сами да анализират себе си? Или няма как? Все пак трябва да се познава алгоритъма, и за да се направи безопасно и екологично. Не че ще се навреди, но трябва да се спазват правилата, за да може метода да работи, а не да кажат, ама това не става за нищо, нали? В крайна сметка методът е прекрасен, но си има правила. Много ви благодаря. Благодаря и аз. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.